Хакери източиха банковата сметка на жена в инвалидна количка. Откраднаха 2600 лева. Преди ден Ивелина Димитрова от руснското село Тръстеник разбрала, че в едната от сметките са останали само няколко стотинки. Всъщност жената тези пари ги е събирала за лечение и за рехабилитация. С надеждата да проходи. С нея сега ни среща Наталия Йорданова. Здравей, Наталия. Добро утро от дома на Ивелина Димитрова. Момичето е на 30 години, от повече от 10 е прикована в инвалидна количка след катастрофа. И всъщност парите, които изчезват от тази сметка, ето ние ще ви покажем, това са пари, които тя е спестила благодарение на работата си, защото тя не стои и не чака на социалната помощ и на пенсията си. Тя работи през цялото време, като създава една красота, твори гривни. Иве, добро утро! Добро утро! Кажи ни, кога и как установи изчезването на парите от сметката? Ами, на 23-ти този месец по случайност си влязах в имейл почтата, където видях един неприятен имейл, в който пише, че съм достигнала лимита си и не мога повече да пазарувам, след което влязах веднага в PayPal акаунта си. Проверих и видях 6 транзакции, които... Можеш да ни ги покажеш на компютъра? Да, ето това са 6 транзакции, които са отбелязани с минус. Ти не си пазарувала нищо? Не, категорично не. Пестя абсолютно всеки един лев, който изкарвам с ръцете си и който ми е дарен за нещата, които аз трябва да плащам за моето лечение, за... Рехабилитация ти предстои? Да, рехабилитация ми предстои сега на 12 май заминавам за Павел Баня отново, където ще проведа едномесечен курс на рехабилитация. Това бяха парите за именно този курс? Ами да, за личните ми разходи, медикаменти, консумативи. Нека да кажем, че ти имаш дарителска сметка, имаш и лична сметка. Там има ли някакво движение, което да те е притеснило? Към този момент, към дарителската сметка, ми казаха, нали, от банката, в която ми е сметката, че няма как да бъдат докоснати тези пари. Там нещата се случват по много труден начин. Трябва аз да представя проформа за лечение. Оттам превеждат директно към болничното заведение. Така че поне това е спокойствие, че не е пипа на дарителската сметка. Да, за щастие, дарителската сметка ми е неприкосновена. Така, и какво направи ти, след като установи, че има тези 6 транзакции, които установяваш, че не си пазарувала? Ами, в първия момент много се паникосах. Но в същото време веднага позваних в клона в Русе, който ме обслужва, и те ме насочиха към софийски номер, оттам ми предложиха да ми блокират картата. Аз се съгласих и след което ме посъветваха да отида в клона в Русе, където да си предам картата, да бъде... Жалба да подадеш там? Да, и подадох жалба, т.е. молба за оспорване на транзакциите. Те видимо са на голяма стойност. От банката са изтеглени 1700 и няколко лева и 38, мисля, че бяха. И от PayPal ми са изтеглени 351 долара. Средства, които са на немалка стойност за мен. Какво друго направи и къде подаде сигнал за това, което ти установи? Мой приятел ме посъветва да пусна жалба до Гедя Боб. Как се казваше, извинявам се, забравих. За киберпрестъплението. Да, да. Сектор за киберпрестъпление и кибератаки. Пуснах жалбата до там, разгледана е. Те първа предстои да се работи по случаят. Надявам се да бъде заловен извършителят. Отделно това, към PayPal пуснах оспорване на всичките 6 транзакции. Имам правото до 30 работни дни да извършат това оспорване и се надявам парите ми и от PayPal да бъдат възстановени.
Банката какво ти отговори на това, което показахме формуляра, който оспорваш транзакциите? Ами те видяха онлайн банкирането ми на моята сметка и установиха, че тези пари са изтеглени от чужбина. Видимо не съм аз. Едно и също място. Не знам точно. Всяка транзакция е с различен адрес, което не знам как се е случило. Мен това ме навежда на мисълта, че е направено с машина, която по някакъв начин източва банковите сметки. В моята сметка има движение единствено само на плюс. До сега като цяло не съм теглила от декември месец и по двете сметки. И какъв е като резултат отговор от банката, който ти дават? Банката ми гарантираха, че ще ми възстановят сумата, която е изтеглена от онлайн банкирането ми, за което много се радвам. Съдействаха ми напълно. Нека да приключим с това. Ти винаги си била една много позитивна личност. Какво очакваш да се случи сега? С едно изречение вече от тук насетне. Позитивно ли продължаваш да си настроена? Разбира се. Искам просто само, нали, чрез този репортаж да кажа на всички хора, които са пострадали по същия начин, по който и аз, да не чакат, а да потърсят своите права, да подадат сигнал там, където трябва. А какво би казала на този, който те е обрал? Ако знаеш кой е? Е жив и здрав. Ами, виждате една изключително позитивна млада жена, която е направила всичко възможно да предпази себе си и парите, които спестява за своето лечение. Ние, разбира се, ще проследим случая и ще видим какви са отговорите на институциите в следващите дни или седмици. Благодарим ти. Да, Ивелина, която знае колко е важно и здравето, казва да е жив и здрав. Дори на този, който посегна на парите и да всичко да се разреши наистина добре в крайна сметка да бъде възстановена сумата.